Бихте ли се представили как се казвате? Казвам се Мария Жекова, оперна певица, мецо-сопрано. А къде участвате в момента? В момента съм на свободна практика, пея и в чужбина, и в страната. Добре, тук му споменате чужбина. Как приемат чужденците българите в чужбина? Определено с уважение, защото просто България се слави, както на времето, така и в момента с големи и хубави гласове. А с кои най-известни така оперни певци сте имали контакт или сте пели на сцена? Първо за контакт работила съм с Рената Ското и с Елена Образцова от световно известните чуждестранни. В България също съм работила с големи оперни певици. Иначе на сцената съм си партнирала заедно с Владимир Галузин и Михайловски оркестър в Санкт-Петербург. Владимир Галузин е един световно известен изключителен тенор. Вие сте участвали, предполагам, в много конкурси. Имате ли някаква награда от някакъв конкурс до сега? Да, имам награда от Короната на Търновград, втора награда, както и в Сполето стигна до полуфинал, отделно и Млади виртуози в София имам втора награда също така. Отделно и в съм лауреат на конкурси в Русия. И още нещо лично да ви попитам. Има ли някой от вашия род, който да може да свири, да пее? Ами като цяло, цялото ми семейство са музикални, но чисто професионално не се занимават с музика. Единствено аз се занимавам с оперно изкуство. Иначе в предците ми Надя Бърдарова, също мецо-сопрано, солистка на Софийска опера, е била оперна певица. Може ли да се спомнеш в тези далечни години, кога за първ път се качихте на сцена? За първи път се качих на сцена, заедно с детския радиохор, по диригентството на Христо Недялков. Тук е мястото да кажа, че благодарение на този човек, когато загубихме вчера, да, разбрах, облежките ти. Той запали в мен искрицата да се занимавам с музика и съм изключително благодарна за всичко, което е направил за мен. И фактически заедно с детския радиохор от 7 годишна се занимавам с оперно пеене. А какви са ви мечтите от тук нататък? То всеки човек се мечтае за нещо. Просто човешки, какво мечтаете? Чисто човешки най-вече да съм здрава, пък вече каквото съдбата покаже. Разбира се и да се развивам и професионално, което всеки от нас с оперните певци желаем. Как съчетавате свободното време? Вие с кой репетирате? Как просто обяснете как стават нещата, за да можете да пеете? Имате ли някой, който да ви подготвя? Сама ли се готвите? Всеки един от нас не спира. Това е такъв процес, който не спира да търсиш, да се развиваш, да се подготвяш. И както всички, аз го правя. Да. И искам да ви попитам, току-що завърши конкурса в Панагюрище за млади оперни певци. Очакваме с нетърпение да обиват наградите. Вие какво очаквате всъщност от конкурса? Първо, съм изключително удовлетворена и щастлива, че бях част от първия международен конкурс на името на Елена Николай и стигнах до финалния кръг, до концерта и съм една от лауреатите. Оттам нататък каквото... Да се надяваме, че ще грабнете една от престижните награди. Дай Боже! Може би и най-голямата. Благодаря. Всичко добро ви желая. Благодаря ви и на вас.